за неудобствата, които ви създаваме. Благодарим ви всички нас и сладко дете! Да отстояват стачните искания за поетапно до 100% повишение на работните заплати. Уважаеми колеги, на проведената вчера 17-10 среща с министър-председателя на Република България Сергей Станишев се констатира, че в системата на средното образование значителна част от парите, отпускани от бюджета на Република България, не отиват до учебните заведения, до българските учители и непедагогически персонал, а се харчат за други цели, обслужващи други интереси, а не работещите в системата. Обществени средства, заделени за системата на образованието, е между 15 и 20.